Един ден Томас Едисън се прибрал у дома и дал на майка си едно листче. Той й казал: „Учителят ми даде този лист и ми каза да го предам само на майка си.“ Очите на майка му се напълнили със сълзи, докато четяла писмото на глас. „Вашият син е гений. Това училище е твърде малко за него и няма достатъчно добри учители, за да го обучават. Моля, обучавайте го сама.“ Много години по-късно, след като майката на Едисън починала, той разглеждал стари вещи. Сега вече един от най-великите изобретатели на века случайно видял сгънато листче въгъла на чекмедже. Взел го и го разтворил. На хартията пишело: „Вашият син е умствено изостанал. Няма да му позволим повече да посещава училище.“ Едисън плакал с часове и след това написал в дневника си: „Томас Алва.“ Едисън беше умствено изостанало дете, което благодарение на своята героична майка се превърна в гения на века. Майчината любов и възпитание могат да променят съдбата на едно дете. Ако не следвате истинския хъсъл, вероятно никога повече няма да ни видите. Ако го правите, поздравления, вие растете всеки ден.